Тонче, здравей! Първо, поздравление за 5-те успешни опита. 5,5 даже ти ги броя, защото направи склот клина на 6-я. Искам да те питам дали си доволна първо от представянето си. И да, и не, исках да си направя 6 от 6 път. Ама, добре, за спека, който обикновено усещам, супер даже. С поредното състезание, как е напрежението преди опитите? Намалява ли? Свикваш ли или напротив? Не, въобще става по-зле. Това не е угадно. Аз викам сега, поне имам опит, че изляза, всичко ще нарече, знам как ми действа адреналина. Трън, ярина, вчера като ми затупка сърчицето и цяла нощ не мога да спа, върта се ляво дясно. Викам, майко, какво стана? Ма нищо де, готино е, преживяването е супер. Мотивацията на Виден Нешев преди излезеш на терен. Мен са ми сини бедрата, от сега ви казвам, всичко ми тръни. Обаче Евала на Виден, Евала и на Колю вътре в загреванието, просто двамата. Ти не трябва да мислиш за нищо. Те ти казват какво правиш, кога ставаш, кога сядаш, какво качваш. Много по-добре. Успя ли да направиш някой друг рекорд? Защото аз видях от клипчето на Crossfire на Liftoff, имаше 60 изхвърляне от тебе. 60 свърляне и 75 клинен джърк. Но е различно в залата и на подиума. По принцип тук е по-лека щангата, но напрежението понякога не работи добре. И мен така да му дадат по краката. Не знам как го направих тази. Първоначално си мислех да се обърна на него да му ударя шамар, но викам не е хубаво пред всички. Колко време мина подготовката за това състезание? 2 месеца. Като изключих изцяло кондицията и съм правила само щанги. Чао на кросфита. Не, здрасти на кросфита с тия щанги. Трудно ли беше, в смисъл цялото нещо, защото само щанги, ние това си говорихме и с него преди това, еднообразието е много тегаво, когато идваш от кросфит, защото там вече имаш 15 000 движения, буквално тук имаш 2. Значи аз чувствам доста по-глупава, отколкото по принцип. След 2 месеца пране на едно и също всеки ден, но има едно хубаво нещо и то е, че спира да те болят неща, които сте боляли преди това. Сега почва да те болят нови работи. И така. Какво мислиш за цялото състезание? За любители имахме над 100 участника. Според мен се справяте по-добре, отколкото професионалистите организират състезания, за което евала на всички. Просто си личи колко много труд сте положили, колко много енергия и мисъл сте вложили във всичко. Аз лично адмирации огромни към вас. Последен въпрос, научиш се запишеш ли за следващото издание на... Категорично не! Добре, според мен това е лъжа. Изгубихме добър атлет. Според мен това е лъжа, пак ще се запиша. Но аз съм така, днеска да, утре не. И така продължаваме цял живот. Много ви благодаря.